Привет, сладурчета! Купих си микрофони и преди малко загубих приставката за микрофоните, която се включва към телефона. Това може да се случи само на мен. Дори не съм ги използвала, само ги тествах, но както и да е. Така или иначе не бяха топ качеството. Даже малко съжалявам, че не ги върнах. Както и да е. Да го прескочим това. Защо се включвам днес и защо записвам това видео? Днес, докато бяхме на разходка, установих, че тази риза и зимното ми яке са ми 5 години. Се сетих, че всъщност не съм говорила за апсайклинг, не съм говорила за устойчива мода в канала. Напоследък много се говори за рециклирането. Много хора сравняват апсайклинг с рециклиране, с ресайклинг. И искам да дам едни уточнения. Първо, искам да отбележа, че ресайклинг от повторна употреба, от повторен кръг, буквално преведено, всъщност преработва продуктите. Или иначе казано, един продукт, за да бъде рециклиран, той минава през индустриална обработка, през химична обработка. Апсайклинг от своя страна, за по-добър, по-високо качество. От един продукт извличаме и правим по-добро качество друг продукт, друг артикул. Текстила е супер труден за рециклиране. Всичко, което знам аз, го знам от обща култура. Ако ви е интересно, може да задълбаете по темата. Но да го кажем така, най-общо, дрехите се сортират по цвят и по материя. Например, дрехи от черен памук, червен памук, бял памук, розов полиестер, синя вискоза и така. Знам, че дрехите, които са с смесен състав, се рециклират по-трудно, но не е невъзможно. Но за да бъде една дреха рециклирана, трябва да се махнат от нея, да се отстранят всички детайли от рода на копчета, ципове, маниста, капси и подобни. И това е доста пипкаво. При апсайклинг може да използваме всичко, да го запазим във вида, в който е, да го разтворим и пак да го използваме, но даваме по-добро качество на дадения продукт. В моя случай, това, което аз правя, от едно мъжко, старо мъжко сако, да направя нов дамски сет, нещо, което да е актуално, нещо, което да бъде носено отново. Това е най-грубо обяснено, най-общо, да кажем. Тъй като аз си събирам текстилния отпадък и наскоро реших да изхвърля всичко, което съм натрупала. Направих си така едно проучване и се оказа, направи ми впечатление всъщност, че контейнерите, специално във Варна, контейнерите, в които може да се изхвърли текстилен отпадък, са позиционирани в квартали, които са по-имиджови. Нищо, че нямат инфраструктура, доста от тях. В по-имиджовите квартали, където се смята, че живеят хора с по-висок стандарт. Дали с цел тези дрехи после да бъдат продадени вместо рециклирани, нямам идея. Това е просто спекулация, нещо, което ми е направило впечатление и отбелязвам и тук. Но знам, че се събират на ръка и че се сортират на ръка, така че, драги зрители, ако изхвърляте текстилни отпадъци, мисля, че би било добре да бъдат изпрани предварително. Ако дрехите ви са здрави, също така и нямат нужда от рециклиране, нямат смисъл, могат да бъдат повторно носени, просто на вас вече не ви харесват, изхвърляйте ги в контейнерите на БЧК, проверете във вашия град има ли такива контейнери, къде се намират и ако имате възможност, ги хвърляйте в такива контейнери. Този прекрасен мост. Виждаш ли долу морето? Морето се вижда и от двете страни.
относно устойчивостта в модата. Как разбираме тази устойчивост всъщност? В началото споделих, че тази риза ми е на 5-6 години, дрехите, доста от дрехите, които притежавам, всъщност ги имам от много време. Просто нямам емоционална, скоро имах физическа нужда да подменя някои от нещата, просто защото след 2 раждания беше неизбежно да настъпят промени, но генерално преди години дрехите ми бяха големи, преди ражданията и бременностите. Дрехите ми бяха много големи. Сега мога да ги износя, благодарение на това, че преди ми бяха големи. И все пак, купувайки една дреха, е добре да се замислим колко дълго ще я носим, защото аз лично не си купувам дрехи, които са в тренда, не си купувам дрехи, които след 3 месеца ще ми бъде неудобно да облека отново. Купувам си дрехи, които са в моя стил, в цветове, които харесвам и отиват с повечето от нещата ми. И да. Така да е, може би е редно да се замисляме, като си купуваме вещи, без значение какви, дали имаме нужда от тях, защото много често просто се отдаваме на импулса, просто да си купим нещо, може би задоволяваме някаква нужда, слизаме сега и тук сега се сещам парадокса, в моя случай аз практикувам хоби, апсайклинг, устойчива мода, устойчиво шиене. Дай да го оправя. Ето, заповядай. Моля. В същото време професията ми е съвсем различна. Аз работя цял живот за fast fashion брандове. Била съм свидетел на доста странни към днешна дата ситуации. Дори не знам хората защо са си го причинявали. Но тъй като съм работила за различни ценови диапазони брандове, от дрехи втора употреба до брандове, които са така доста скъпи. И ми се е случвало клиенти да идват с наколенки и подлакътници, за да могат в момента, в който аз натисна копчето и штората започне да се вдига, те да влязат първи, просто да се шмугнат. Били са се пред мен за стока, били са се за продукти пред мен, докарвали са се до кръв. И кому е нужно? Кому е нужно? Това исках да кажа. Да бъдем по-разумни в покупките си. Благодаря, че изгледахте това видео. Благодаря, че изгледахте моите размисли. Исках да споделя какво е апсайклинг, да ви информирам. Исках да споделя малко лично мнение и опит по темата с устойчивата мода. И до скоро! Чао!